Здравейте, другари! Ето, че е време да обявим giveaway, в който ще раздадем нови 3 ключа за случайни игри в Steam. Както много добре знаете, правилата са доста простички и лесни за изпълнение, а именно първото правило е да имате абонамент за моят YouTube канал. Второто правило е да напишете коментар с хаштаг Кралски Дюнер. Обърнете внимание на това, че коментара ви трябва да бъде само веднъж, иначе ще бъдете дисквалифицирани от самият giveaway. И третото нещо, което не е задължително и разбира се е пожелание, да дарете по едно палче нагоре на този клип и да го споделите с ваши приятели, може би, които също биха искали да участват в giveaway-чето. Та, самото тегляне ще се осъществи в петък, 26 и 3 от вас ще спечелят по един ключ за случайна игра в Steam. Имайте предвид, че отново казвам, игрите са наистина на случайен принцип и много е голям шанса да ви се паднат някакви по-малки игрички, някакви игри от инди разработчици и така нататък, но все пак го има и шанса да, ако имате тегав късмет, да ви се падне нещо готино, някоя AAA заглавия като GTA, Cyberpunk и така нататък, каква е идеята, но през повечето случаи се падат наистина някакви малки игрички на малки разработчици, така че нямайте някакви огромни очаквания и после да съжалявате. И да, това е всичко, което исках да ви споделя за giveaway-чето. Пожелавам ви успех на всички, които решат да участват и ще се видим в теглянето на 26-ти. Чуваме се!